Вечерието на изборите, 2-1 на 14 ноември. Политическият хоризонт у нас се тресе от скандали, двойно гражданство, управление на COVID-криза и възможен локдаун. Какви политически игри наблюдаваме преди вота и от какво зависи да имаме стабилен кабинет? Ще коментираме сега в студиото заедно с политолозите професор Антоанета Христова и доцент Татяна Буруджиева. Добро утро и на двете. Добро утро, здравейте. Честит празник първо. Честит празник. Честит празник на всички, които се чувстват и са будители. Както беше написала една колега, честит празник на будителите, битката срещу заспалите е все по-силна и тепърва ще виждаме резултата. Така и в този ред на мисли, от какво трябва да се събудят българите? Ах, много интересен въпрос. Рано сутрин. Много интересен, рано сутрин за събуждан. От какво трябва да се събудят? Ами ще ви кажа, трябва да се събудят от това, че трябва да стъпим здраво на земята. Някак си литнахме в последните няколко години и решихме, че морето ни е до колене и много неща трябва да се случат тук и сега. Докато здравия разум, тогава когато рационалното мислене ти казва стъпил си на тази земя, ходиме с определена скорост и трябва да имаме лично усилие да се научим по-добре да ходиме. И да си пробиваме пътища, които да ни улесняват ходенето. И това не става за един ден. Това е въпрос на мъдрост. И може би на това трябва да се научим повече да питаме и да се обръщаме към собствената си интуиция на мъдростта за това как се случват нещата в живот. А те се случват системно, бавно, с усилие и най-вече със знание. И знанието, експертизата е това, което трябва да ни води за бъдеще. На това трябва да се научим, че политиците и всички останали трябва да се обръщат много повече към експертното знание, което ще им посочва пътя и скоростта, реалната скорост, с която нещата могат да се постигнат, а не да летим и после да сме тежко разочаровани и в крайна сметка винаги да се усещаме губещи. Трябва винаги да се усещаме печеливши. Какво ни показват сега политиците в предизборната си кампания? Какво наблюдаваме? Показват ни, че не сме се събудили. Това, за което говори професор Христова. Магическо число 800 дни в момента се превърна в 8 милиарда лева. Тоест, дори не се промени, деца, да бяха 7 милиарда, щях да съм по-доверчив. За мен трябва да се събудим от това да приемаме собственото си въображение за действителност. Най-силното манипулиращо чувство или вяра, нека така го кажем, вярата в справедливостта. И с нея ни манипулират. В момента просто с нея ни манипулират политиците. Хората искат справедливост. Всички ние искаме живота ни да бъде по-справедлив, но като общество 30 години ние не провеждаме дебата в какво да се състои тази справедливост и това равенство. Дали да е в равно разпределение на ресурсите, което е една посока да се прави политика. Т.е. всички да сме, така да се каже, на едно такова. Или да бъде в равните шансове. Вижте, няма равенство изобщо. Светът е иерархичен. И за да постигнем конкретното равенство, което нашето общество най-много се нуждае, ние трябва да проведем този дебат. Този дебат не се провежда. Постоянно от избори в избори, вече 30 години, се спекулира с това чувство. Хората всява им се надежда, че ще има някакво, както си разбира равенството, ще си го получи. И оттам нататък, защо е най-силна тази точно спекулация? Защото тази вяра е пряко свързана с идеята за благополучие. Не говорим обаче, не водим този дебат, обаче имаме все повече често се споменава промяната, почтенността. Сега и на фона на това, което излезе като становище на Конституционния съд по отношение на назначаването на Кирил Петков като министър, именно той е противоконституционно според решението на Конституционния съд. Това ще окаже ли влияние върху избирателите и изборите? Почтеността, честността, справедливостта, това са мантри, зад които има много субективно съдържание. Това субективно съдържание се обективизира през правилата. Правилата определят дали нещо е правилно, справедливо, така наречената процедурална или процедурна справедливост.
Ние много сме ориентирани към резултата, т.е. към резултативната справедливост, а тя се базира на процедури. Конституцията е определила по какъв начин процедурите да определят кое е правилно и кое не е правилно по най-важните теми за държавата. Тези теми, които са свързани с нейните устои. Затова пренебрегването и е в най-голяма степен работа или действие срещу националната сигурност. Затова за мен темата е много важна. И за мен е много опасно всякакво дебатиране около съмнения около това, доколко аз трябва да спазвам Конституцията и доколко то е меко, то е разтегливо, то е, как да кажа, понятие, което може да бъде относително и приблизително. Тогава, когато то е толкова относително и приблизително, толкова повече риска за нарушение на сигурността на държавата се увеличава, толкова риска за хаос в държавата се увеличава и толкова примерите за това, че могат нещата да бъдат относителни, стават силни, а гражданите това чакат. Човек това чака, да види къде има врата отворена в полето. Негатив ли е обаче това решение? Кой ще го понесе този негатив, ако е такъв? Аз лично смятам, че няма да има особен резултат върху онези избиратели, които си харесват тази партия, господин Кирил Петров. Те, според мен, нямат мотивацията, за която говорихме. За тях по-важен е резултата, който ще се получи, и тъй като сега също не по-слабо доминиращ мотив е желанието на хората да имат правителство. Това е една от много малкото партии, които не поставя условия на другите, напротив, казва, ще разговаряме с всички, по този начин внушава на избирателите способността си да събере около себе си в този разговор другите партии, за да направят правителство. Всяка друга партия в момента все по-силно започва да поставя условия. И ние това вече го преживяхме. Хората не желаят повече да отиват на избори и да няма правителство. Това е едно. Второ, за да довърша този нормативен характер. Вижте, това е като всяко поколение се бунтува срещу нормите, законите, защото те са приети винаги от предишно поколение. Ние се раждаме и започваме да живеем в някакви приети норми от някой друг. Това обаче не ни дава правото да ги нарушаваме. Първо трябва да ги променим. Това е. Ако толкова много искаме да направим този жест към хората с двойното гражданство, това е въпрос на решение. Не може обаче, когато има един закон, той да се нарушава. Но българина като психика има тази склонност. Виждаме колко се нарушава закон за движение по пътищата, що пък да не се приеме, че някой може и това да наруши. Разбира се, много сериозни морални основания, но морални или неморални, лъжата си е лъжа, нали? Разбираме всички за какво става дума. Има си норма и тя казва, че когато получиш един документ, тогава всъщност ти си или не си гражданин на една държава. И българската конституция в това отношение не нарушава правата на българите в чужбина. И аз много уважавам това решение. Господин Петров каза, аз съм се върнал в България, искам да помогна на България. Ми никакъв проблем. Просто проблема е да си министър с двойно гражданство. Иначе помагай колкото искаш и не само. Той се е върнал. Аз познавам много чужденци, които носят България в сърцето си. Това не ги прави обаче български граждани, отговарящи на изискванията на конституцията. От друга страна, това ще повлияе ли? Електорално няма да повлияе според мен. Защото това ще повлияе ли обаче при избора на президент, тъй като в този случай имаме факта, че президентът Румен Радев е подписал този указ за назначаването му като министър. Така че това ще окаже ли влияние и върху избора на президент и специално към Румен Радев? Вижте, по принцип, смятам, че в момента, за да вържа с Кирил Петков, тяхната партия е постигнала тавана си. Тоест, това, което е постигнато, то се приключва горе-долу до нивата на досегашната си подкрепа, като имам така за себе си някакви съмнения, че може би малък процент ще се въздържат от гласуване. Говоря от тези, които са били към Кирил Петков, били са преди към други партии на протеста, прехвърлили са се поради разочарование, но процентът е много малък, за да окаже влияние върху тях. Пример е лош обаче.
този, който разбира от пример в общественото поведение, публичното поведение, би трябвало да знае, че това е лош пример, ако такъв човек, водещ партия, успее и влезе като решаващ фактор в политическата ни система. На второ място за президента, много ми е трудно да ще спекулирам в момента, тъй като смятам, че той е много сериозна подкрепа. Това е 20% до този момент, мисля, че горе-долу социолозите му дават разлика. Аз и мисля, че той също е стигнал своя максимум. Тоест, това е. Само, че професор Герджиков не е стигнал максимума си. Тук е голямата завръзка. Дали професор Герджиков ще успее да убеди по-голяма част от гласуващите избиратели, така че да приближи, така че да създаде проблем на първи тур за президента Радев. Ясно е, че е много важно за президента Радев да спечели директно на първи тур. Но ако той загуби първи тур, тогава ситуацията става съвсем различна. От моя гледна точка риска е много голям. Ще се стигне ли до импичмент на президента? Заради казуса с Кирил Петков? Аз смятам, че електорално е много кратко времето. Става въпрос за да се получи тази връзка и това да повлияе върху всякакъв скандали да повлияят върху избора на президента Радев. Сега може да се получи нещо нагоре-надолу, но пак казвам, в момента наистина не може да разсъждаваме без никакви данни. Но въпросът е следния. Мотивациите са различни. Мотивацията за подкрепа е в едно поле, мотивацията за, така да се каже, размисъл дали трябва все пак да подкрепа, какво се случва и как се случва, е съвсем друго поле. И тази връзка е много сложно да се направи, за времето просто, според мен, играе тук много важна роля. Що се отнася до импичмент, аз съм убедена, че ще продължат усилията на онези политици, които сезираха и Конституционния съд. Не виждам логиката да спрат при положение, че имат това решение и при положение, че това е част от тяхната битка, така да се каже. Така че много вероятно е след изборите, ако каквито и да са те, защото все пак президент е в мандата си до края на месец януари. Много вероятно е около нова година да разсъждаваме за това. Но решение няма да има при всички положения. Бавно се движат тези неща в Конституционния съд и правилно бавно се движат. Трябва много внимателно се обмисля всяко решение и всяко действие на Конституционния съд. Видяхме вече социологически проучвания. Според вас, коя трябва да бъде основата, за да предполагаме кабинет в следващия парламент? Виждаме нещо, което се повтаря, потретва тази година. Вижте, моята надежда за кабинет всеки ден се намалява. И това го казвам много с разочарование към политическите партии. Тъй като беше ясно, че червените линии пречат за това. Беше ясно, че говоренето за надпартийния интерес... Продължават ли да ги поставят тези червени линии? Е важния. То е важният. Оцеляването ни е важно в момента. Управлението на сериозни кризи ни е важно в момента. Аз виждам запазване на червени линии. Виждам изказвания, които продължават да нагнетяват с този не може или обиди към опонента. Обиди, които трудно се преглъщат. Трудно една обида след това, когато седнеш на масата за преговори, трябва да си твърде широко скорен. Или твърде, как да кажа, да... Ма не е въпрос да си широко скорен. Това е обида към твоите избиратели. Това е точно. Това е обида. Това не може да се приеме в политиката. И по този начин червената линия се запазва. Аз виждам много сериозно. Виждам го от Демократична България. Виждам го от политически партии, като и ТНО. Да кажем, те са под въпрос дали ще влязат. БСП също изгради първа линия също червени. БСП изгради много сериозни червени линии. Те казват... При че положение, са били най-диалогични. Те са диалогични, но с политически сили, които в голяма степен ги отричат. А и в същото време са недиалогични с други политически сили, с които могат да намерят допирател. В този смисъл казваме червени линии, обаче виждаме ли сини линии? Тоест партиите, така наречени на промяната, които се предполага, че трябва да пляснат с ръце, да се прегърнат и да бъдат заедно промяната, в тях вече виждаме различни тези, различни забавения на отговори за подкрепа. Там, сините линии на разделението между партиите на промяната, те могат ли да прецакат всичко?
Аз бих довършила. Сините линии може да ги видите вътре във всяка една партия. В момента партиите се разделят вътрешно, включително. Което е много тежко. Първо, кампанията е доста куца, бих казала, на всички. Така трудно влизат в кампания и без това хората, може би заради идеята, че хората са много уморени, може би защото подготовката за тая кампания, дето се казва, невъзможността дори да използваш някои материали, като да речем балони от миналата кампания или нещо такова. Също е стресиращо. Как да кажа, не се вижда връзката, не се вижда линията на поведение на нито една партия. Това е едно. Второ, казвате БСП диалогична, така е. Те се опитаха да бъдат диалогични в предишния парламент. Наистина, това е впечатлението от всички партии, но тук днес и сега те първи казаха, ако се приеме, че ще се отхвърли Истанбулската конвенция, ако се приеме, че това, ако се приеме, че онова, тогава сядаме на разговор. Това бяха първата заявка, когато се обяви кампанията. Това не е диалогично, защото те не казаха, искаме това, това и това, дайте да се обединим по това. И ако се обединим по това, ние ще сме за. Смисъл нещо да се сътвори. Сега позицията им вече е малко по-обща. Първо ще говорим за политики, по какви политики ще правим и тогава ще правим правителство. Това според мен силно притеснява и избирателите, защото хората искат бързо да има правителство. Един такъв. Те искат, цяла година вече се разбират. Не можаха ли да разберат какво е важното и колко време още трябва да чакат хората. Така че сините линии заедно с червените линии, все са линии на разделение, вътрешно, външно, от един, от друг. Проблема е, че виждаме вече и действия, виждате как хората нахлуват в магазини и се чувстват едва ли не като революционери, които са постигнали свободата. Малко прилича всичко на Априлското въстание, но няма отстрани вестници и медии, които да подкрепят това въстание. Нека така само да допълня. Продължава червената линия да бъде управлявали до сега, т.е. по-стари партии и партии на протеста. Не съществува такава червена линия реално. Тя пречи на всички. Тя няма да доведе до създаването на правителство. По своята същност тя е несправедлива. Затова, защото игнорира първите партии, които са спечелили най-много процент в едно състезание. А по своята същност ранжирането внушава усещане за справедливост. Първия трябва да може, втория също трябва да може. Третия, ако другите не могат, също трябва да може да направи правителство. В този смисъл, прескачането на политически партии, търсенето на формули, които на практика не създават обединение на граждани, и то на мнозинството граждани, е обречено да не успее и ни хвърля още повече дълбините на... Много накратко, само един финален въпрос. От избора на президент ли ще зависи и това да имаме стабилен кабинет? От моя гледна точка, да. В много голяма степен стила на провеждане на преговори на президента е свързан с това дали може да се съберат хора и да се постигне консенсус в една зала. Независимо от това колко време ще им трябва. А стила, повтарям стила, стила на единият е толерантно комуникираш с хора, учени и преподаватели. Това е един стил. Стила на другия е повече йерархично военизиран. Това е друг стил. Казвам, че стиловете се определят от професионалното занятие. Затова за мен е първия на Герджиков е по-вероятностен да достигне до консенсус на позиция. Аз също смятам, че избора на президент ще бъде ключово важен за избора на правителство. Като тук, съгласявайки с това, което казва професор Христов, все пак ще допълня в другата посока един аргумент. Когато говорим за различните стилове, втория стил пък е стила, който е научен, че трябва непременно да постига резултат точно в битка. Така че добре. Избирателите нека да решат, но тук, вижте, големия проблем е, че разделителните линии в обществото се задълбочават, което не дава възможност и не стимулира политиците да си говорят. Така че много скоро според мен ще отидем пак на избори. Да видим какво ще се случи. Благодарим много за този разговор. Татьяна Буруджиева, професор Антоанета Христова с коментари в студиото на България сутрин.